Тази е доста тъпа, да. Сигурно. Да смешаваме. 5 най-тъпи свалки за вас ексклюзивно. Първата, очевидно, екстремно тъпа, макар че можеше и да свърши работа. Беше сладко притеснен. Но да видим. Само едно не мога да разбера. Какво прави толкова красиво и чисто момиче, като теб, в толкова мръсна част на подсъзнанието ми? Как се отговаря на това? Извинете, чух нещо да пада. Очевидно беше челюстта ми. Явно трябва да отидете на зъболекар. Случайно да работите за нас? Уви, не. Защото има нещо нечовешко у вас. Защо да не съм позеленяла? Можех да отговоря аз. Come on in! Тая играхме вече. Вярваш ли в любовта от пръв поглед или не мина втори път? Това е толкова тъпо, че си тръгвам. Заклевам се, това сме го играли, е много тъпо. Този на мен. Защото, знаеш коя е най-тъпата свалка, която някога съм виждал в бар, в Ел Корасон, който отдавна не съществува, тъй че даже не може да мине като реклама. Беше едно момче, което беше супер слабо, значи буквално силно цялото му същество беше колкото моята китка. Защо го казвам? Защото момичето, което се сваляше, беше така доста по-едро от него и по-високо, ренесансово, така, в смисъл, абсолютно харесва ми, благодаря ти, Розов. И той само мина, събра силен въздух зад нея и каза: миришеш ми на секс. И поради тази причина, мисля, че Ел Круасон заради това спря да съществува. Рязко е така. Здравей! Здравей! По принцип, казвали ли са ти, че красотата трябва да е престъпление? Не разбирам защо. Защото в твое присъствие мисля, че трябва да извикаме Гедебоб. Така, сериозно? Така? Сериозно? В смисъл, онази стокчетата. Сега ли е момента да разкажем онази стокчетата? Коя стокчета? Обещаваме на хората от едно известно време да разкажем за моите токчета. Диана Костова никога не ходи на токчета. Но когато ходи на токчета, обикновено и предлагат реклами за токчета. Имаш ли последна свалка? Да имам последна свалка. Трябва ми лед и трябва да го щупа. Предсмъртна свалка. Стреляй! Ето такъв контент ще получавате. Да. И какво сега? Отиваш при момичето. Чупиш нужда. Чува ли се на микрофона как правиш? Нямам идея, мисля, че се чува. Чува се добре. Чупиш нужда. Ми каза, след като разчупихме ледовете, редно да се запознаем. Ето може да е след като се щупих зъбите, нали?